Дами, ще продължим разговора, но може би сега да си припомним как беше в другите европейски държави. Ето, например, сега ви предлагам да отидем във Франция, където е колегата ни Деси Минчева, защото всички ние помним, че в Париж и въобще във Франция също имаше протести преди въвеждането на зеления сертификат. Добро утро, Деси. Моля те, припомни ми кой и защо протестираше тогава срещу тези зелени сертификати? Жени, веднага подавам статистика. В момента, към днешна дата, 62% от французите подкрепят употребата на здравния сертификат. Предпочитам, тъй като става въпрос за Франция, да го наричам здравен, тъй като той се намира в телефоните тук на хората и в него няма нищо зелено. Тук се нарича санитарен или здравен. 62% от французите го подкрепят. За сравнение, през февруари месец тази година, т.е. далеч преди масовата му употреба, 57% от французите, т.е. отново доста над половината. И за тези месеци одобрението само се увеличавало. Има и обратната гледна точка. Кой е против сертификата? Точно преди това включване проверих тази статистика, тъй като тези хора са видими в събота. И тъй като днес е събота, отново се очакват протести и улични шествия. Проверих в социалните мрежи, тъй като те се организират там. Днес на територията на Франция се очакват между 35 000 и 40 000 души. Става въпрос за 67 милионна Франция. За да сме наясно с пропорциите. Кои са тези хора, може би интересно? Две трети от призивите за протести и улични шествия са от ръководителите и организаторите на различните движения на жълтите жилетки и дори в момента, в събота и днес отново ще има шествия, точно повечето хора по време на уличните шествия са и облечени в жълти жилетки и това може би до някъде обяснява и сходствата на начина, по който се организират тези протести, сходствата с сблъсъците с полицията, тъй като хората, които следят обществения живот в Европа и във Франция, знаят, че далеч преди COVID-кризата, в продължение на две години, всяка събота, имаше протести на жълтите жилетки, сега са против здравния сертификат, но в крайна сметка организаторите на две трети от тези протести са едни и същи. Но Деси, въпреки това казваш, че 62% от французите са узрели за идеята, че здравния или зеления сертификат, както ние го наричаме, е нещо полезно, нещо, което работи. Как се случи това узряване? Как французите разбраха, че това е нещо добро, което има полза, както за тях като индивиди, така и за обществото, в което живеят? Разбирам. Разбирам. Жени, струва мисля, че беше много важно веднага след вкарването в масова употреба на здравния сертификат да отпаднат притесненията на хората за технически трудности, за това, че може би трябва специален персонал или специалисти или експерти да проверяват здравния сертификат. Мисля, че тези притеснения много бързо отпаднаха, тъй като нямаше нужда от специалисти или експерти. Има четящо устройство и всеки си показва телефона. Четящото устройство отнема една секунда. Тук аз не говоря за това дали сертификатът е истински или фалшив, това е съвсем различна тема. Но беше обяснено и показано на хората, че проверката на здравния сертификат трае точно една секунда. Струва ми се също, че имаше огромна роля и личния ангажимент на управляващите в Франция. За сравнение, Франция също е в предизборна кампания. За една президентска република президентски избори са решаващи. И за президента Емануел Макрон е изключително важно французите с какво ще са запомнили до този момент и с какво ще запомнят от преследващите месеци действията на управляващите. Още повече, че президента Макрон лично се ангажира с обяснението и педагогиката. Обяснението на взетите мерки и по-рядко оставяше тази невинаги много приятна роля на премиера на Франция. Жени, към теб, може би към нов въпрос? Благодаря ти, Деси. Не, благодаря ти. Това е всичко любопитни паралели и нормални паралели между случващото се у нас и случващото се във Франция. Благодаря ти много, Десислава Минчева от Париж.